семейството на господин Маринезов. Да, Иван Маринезов. Иван, той какъв е на стария гайдърджия Костадин Маринезов? Син или брат? По-скоро. Не знае. Да, не знае. Участвахте с хор, който е създаден в Съединените американски щати, в кой щат не знам. Калифорния. Добре. Участвахте на събора в Копривница. Да. Какво пеете там? Български? Да, български такси. Народни песни. Кои някоя? Коя? Съвита една. Айде! Айде! Нека да излезете кънтър тогава, Иван. Запусни. Не, знам, че пее скорно, си тук, но кое много ти допада българска народна песен? Да, за децата се казва Селянката. Ще ви изпея сега. Айде. Дай си да намеря ключ. Тя си смени. Добре. Аз и да чукна ще и държи по-чук. Селянката назвала един дойди, друг си пойди. Тай, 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 бяло раде, тай, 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 бяло раде, бяло раде, бяло раде, тай, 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 бяло раде. Мојко љубе, што ни дојде, его, гледај идва, тай, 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 бяло раде, тай, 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 бяло раде, бяло раде, бяло раде. Рака носи, жълти тюли, и не ранзи, тай, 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 бяло раде, тай, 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 бяло раде, Наси раде, жълти тюли, и не ранзи, тай, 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 бяло раде, тай, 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 бяло раде, бяло раде. Как са сладки, жълти тюли, тай са сладки, малки моми, тай, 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 бяло раде, тай, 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 бяло раде, Изберем кой да дойде в духа. Най-хубавото желание. Не знам да ви. На ми
Най-хубавото си мане Не, тайно. Добре, тайното. Айде! Къде ги? Е!